Namku Kaj? Sam Какво става? Три малко се прибрах, имам много лоши новини. Всъщност имам добри новини. Батерията ми е дошла най-накрая и от тази подута батерия ще примем на малка батерия, която ще ми държи телефона поне 2 дена. Обаче лошото, нали, както знаете, камерата, която още е щупена, нямам никакви намерения да я правя. Освен ако ремонтът не е много, ако ремонтът е скъп, няма да я правя, ще нямам в телефон, направо малко е ефтина. До 100 лева, може да... Това е дрона, който е щупен. Не лети, но само лески. Нали? Знаете, най-важно. О, я виж ти. Колко съм млад. Колко съм млад. Отида след това пак на матч с Йово на Витек си Славя. Отново, защото вчера беше така яко и днес пак има матч, ще е интересно пак да отидем. И след това пак ще отида на село и не знам. Така, забавно. Много хора ме питат какви слушалки ползвам. Ето ги. На Silver Crest-а подарък се ми от Nord. Много са удобни и на всичко да горе са бежични, за което съм много радостен. И вече не е нужно да изпълнам шибани така, които в предишно време само съм ги късал или съм ги чупил. А, да. Как се чупи кабел, само ми обяснете. Благодаря ви за 1242 субскрайбера и голямото очудване. 105 абоната в Еребито. Честито! Много съм радостен за 100 абоната. Благодаря ви. Много благодаря. Това е старата ми батерия. И това е... Аз съм да я сложил вече, но както да е, сега сме с нова батерия. И ако изгледате, имам камера. И по-точно не, нямам камера. И за всичко сте същото. Само дето имам стъкло. Преди беше чупено, сега поне имам стъкло. И държа малко по-нормално, но пак си е същата. Имам малкав проблем. Мисля, не мога да изключа телефона, вижте как. Стои на мейзо и угасва и тръгва пак. Написах домашно, но не може да намеря стачива. Бре, къде ми е стачива, бе? Това е купено от Технополис. Добре, часът е 6:10. С 10 минути силово се чакаме на своя мест и отиваме на матча Литекс и Славия. What's up? Това да кажеш на здрасти. Хубаво. Сега решите ми проведе ви. Всеки да реши да ми провали бъдат майно. Аз съм спокоен човек. На. Телефон ми е, нали, с мен на батерия. И сега те се зареждат, трябва да се зареждат 24 часа. Което значи, аз не мога се обадя на Юла. Така че трябва да ходя до тях. До тях не ми се ходи. Разбирате, трябва да разберете болката, че не ми се ходи просто до тях. Но между другото, сега ще ви покажа. Смених стативчето. Прибях с този. Сега ще ви покажа с кой съм. Приби епизод 6. Е това тук. Всъщност той е нещо като трипод. Може така. Абе, супер е. Добър е. Мисля днеска да пробвам с него. Го снимам. И ти като дойш вкъщи, да го обработиш. Да снимаме и овака. Чакай да фокусирам някак си. И? Фокус ба. Само лески. Иване, но, кажете честно, Иване е много добър, че те са мисли. Сега ще ми почти мислите. Почти мислите. Само лески. Ето! Това какво е? Персонална гима. Е, това ли е кожарски? А? Това ли е кожарски? Ми какво пише? То бил това. В кой циганин ми звъни, бе, значи? Мама! Знаеш пари. Чекай, че са хилят хората. Да. Окей, от какво? Е, аз съм на матч. Това не е много смешен. Не. Ехе, колко още има. Мане, къв гопер с 56-та. Просто нямам думи. Просто нямам думи. Къв гопер с 56-та. Воу! Ай, правай се, да!
И се. Ай, кажи бе, брат. Който мрак. Е, толкова много тени съм ти казвал при живота ми. Не си ми казвал. Мамо, че бе. Знам го, знам го кой е. Знам кой е там. Аз ли? Е, значи той е много такова. В принцип. Моля, извинете. Колко пари? Хвала. Айде, снимай след година, бе. Айде, бегай, нали ще трябва и снимай. Иван, аре, бе. Айде, че нашите пробваха без нас. И изварихме късмет. Печелиха два лея от нас. Между мач... О! Билета е толкова. Йоло, къде сме? Йоло, къде сяме? Аре, от среща. Не? Не фрей. Това наше за какво? Йо, Иго. Става дума за въпрос за Сана Левски. Караха един гол нашите. Сана Левски. Не, мое чувството качи. Какво мислят за 2 лева? Добавка за пари. Да? Това е 4-0, ето много добре. За латекс. Не бе, за гърбата. Ела се качава, виж как се вижда. Йо, сега ни губи времето просто. Не, бярно. Ето сега бяхме в гостуващия сектор. Да, ай там. Е, Пенко, погледни. Та не е страната. Е, няма нищо преди малко си там. Не, ай върнем на нашето место. Не, просто си боя. Ако искаш точно оттепли, бе. Ако искаш вече, когато се обърнат, когато мине второто, първото време, свърши да ти ме е там. Ще отвъртат, ще нали, вече нали текст там. 5-0! Да, 5. 5, бе, брат. Бабе, що не 7 на 2, като ония матч? Може 7 на 0. Да, 5 на 2. 5 на 0, представяте ли си? 5 на 0. Да. Секат футболист. Той ще спечели, секат футболист. Не фиат. Докато лети само да е това правим. Не, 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 Гръвнените запаметява клипа от 16 и ще го кача след малко. Така че това е края на клипа. Дано клипа ви е харесал. Може да се абонирате за канала ми. Да. Стара се, като гледате всеки ден, толки ще бъде качен на 17. Надявам се да го кача преди 11, защото се запамети. И така. Ай, чао!